Церемонията Мъж на годината 2009 започва сега. Госпожи и господа, стигнахме до кулминацията, неусетно. А кулминацията е свързана с един бял плик. Помните, че ви споменах с него. Белият плик е в ръцете на мъжът на 2008 година Пламен Константинов. Изръщете го! Пламен, как се чувства мъжът на 2008 през 2009? Пак е нисък микрофона. Каквото и да ги правим тия микрофони. Дискриминацията с микрофоните продължава. И ми стигат проблемите с дрехи и врати, сега микрофоните. Как се чувства? Това е едно страхотно признание. Наистина. И тук има трима наистина достойни мъже. Днес, независимо кой ще спечели, аз искам да ви кажа, че едно такова признание носи след себе си и своята тежест. Защото, в крайна сметка, мъжът на годината трябва да бъде човек, който е дава пример. И след като те са и тримата са публични личности, в крайна сметка е много важно пример, който ще дават на хората след себе си, на малото поколение. Искам да ви пожелая успех на господин Цветанов като политик, да оправдаят големите очаквания на хората, а на двамата спортисти номинирани, мисля, че това, което бих им пожелал като спортист, най-важното е да бъдат здрави. Отваряме плика и най-напред ще разберем това на трети място. Добре се летене. Винаги е така. Трето място в класацията е за Детелин Далаклив. Пляскате още по-силно. Даже може да станете и на крака, предлагам. Ще чуете името на мъжът на 2009 година. И това е... Мъж на 2009 година Димитър Бербатов. Имаш ли пари? Знаеш ли, че трябва да се купиш сам? Не знам, но баща ми менеджера ми надуха главата и аз за тази. Така, това е сабята. Тя е изработена от Васил Попов, президент на първи частен ювелирен двор Кесър. И става притежание на мъжът на годината. Чудих се. Докато седях там, какво да кажа, по принцип, предполагам толкова интелектуалци в една зала, актьори, артисти, изведнъж тук футболист на сцената. Предполагам, мнението за футболистите не е много добро, но всяко правило си има изключение.
истината е, че се чудя какво прави мъж. Дали спортните успехи, дали политическите му такива, дали това как се грижи семейството, приятели, близки, дали целите, които си поставя и постига. И може би накрая най-важното, като се обърне човек назад, е горд от това, което е постигнал, от това, което е направил. И може би най-важното е да може да живее със себе си. Мисля, че вървя по този път. Пожелавам го на всички мъже в залата. На жените имате жена на годината, оправите стан. Благодаря на себе. Преди малко фотографите в залата казаха насам, благодаря се най че ще ви казва насам. Заповядайте в средата на сцената. Сега излизате всички останали водещи тази вечер. Заповядайте, колеги. Дами и господа, това беше церемонията Мъж на годината 2009.